Велик ден идва! И това означава само едно нещо. Какво е то? Освен че е, нали, свещен празник, честит празник, когато и да го гледате това нещо. Също означава, че ще ядем и козунаци! Козунаци, ето това първата ми ще са. Дай да имаме една голяма козунаци. Това е кекс. Това е изглежда като кекс. Пишем козунаци. Добре, този тафиди филиран бадем. Тафиди... Боровинки? Боровинков? Не съм виждала боровинки до сега. Добре, взимам. Днес е моят щастлив ден. Взехме абсолютно всички козунаци, които можах да намеря в най-близкия супермаркет. Мразя хората, които казват супермаркет. Имаме един базов стандарт, който целогодишно е този козунак. Аз лично обожавам този, който е с стафиди. И мислих, че има и лукуме. Този от сега ви казвам, че му давам 9. Аз ще да започна да ям без... без кисело мляко. Защо? Между другото, видяхте ли как го отворях? Кажете ми, че не съм дебел. Просто как знам, без да вдигам шум как ги отварям. Изключително добре изпечен козунак, малко като кекс, но, нали, одобряваме го. Ето това му е минуса, че не се дърпа като моя хляб. Искам малко тишина, за да мога да усетя вкуса на миризмата. Ай, стига, бе! Гръмнаха ми кораба! Извинявай, правя ревю. А, не, няма проблем. Ти знаеш, че това видео е спонсорено от World of Warships. Честно ли, бе? Е, да, бе. И каква тази игра? Буквално се стрелвате с кораби, но е мега епичното. Дори можеш да играеш на всички платформи. PlayStation, Xbox-ове, компютри, въобще, каквото искаш. Мега якото. Е, какво се правиш, че не знаеш? Нали играеш от 2014 още на PlayStation 4-ката? А, да, вярно. От тогава е безплатна и в момента е безплатна, има за всички платформи, което е мега якото. Което означава, че може да играете с вашите приятели. Виж какъв як кораб имам. Долу в описанието ще има линк, от който вие ще може да изтеглите играта напълно безплатно и да получите 2 милиона и 500 хиляди кредита и всички тези неща. Много добре, нали? Но както ви казах, още по-добре е, че може да играете с приятели. Кажете ми, кой не харесва да играе с приятели? Аз? Защото нямам приятели. Както и да е. Играта е мега яката, мега яките графики, напълно безплатна и имате над 400 кораба, които може да отключите. Което означава, че има добра прогрес система, което доста игри го нямат и ви писват още на първия ден. Наистина играта играе от 2014, което много ме изкефи, че се свързаха с мен. Не е първо тема, защото днес не ме кефи играта. И винаги съм се кефил на яки, безплатни игри. Тази е една от тях. Сега обратно към козунаците. Абе, хора, аз казах, че това е стандарта, но той не ми хареса. Сега. 10 пъти по-голова. Малко провлечих, този козунак е 5. Следващия козунак. Айде да помня това. Хора, аз съм реалист. Аз съм човек на културата. И когато видя един такъв... едно такова произведение, това е голям мъфин. Тялото е захар. Това е минус. Отгоре обаче бая захар сте сложили, така че това е плюс. Нека видим по-важния тест. А именно... Ето. Дед, аз точно по средата го скъсах. Ми това е една стафитка има на хора. Кой е това сега? Това е... Б! Козунак. Не, нищо не мириш. Кво е това, човек? Коста не иска, е пълен провал. И кво е това, бе? Филиран бадем. Но има някакъв хубав aftertaste, след като сте го яли с кисело мляко. Но без киселото мляко е тоталка. Е, това чаках аз. Вижте тук как се е разляло боровинката, мали. 7 от 10 миризма. 1, 2, ето бе, ето това търсиме, хора. Ох, майко. 10 от 10 за това как изглежда и как се разтила. Чаках повече. Знаете ли какво? Сега ще потърсим най-яките козунаци, които да намерим в София днеска. Отиваме
към хлебозаводницата. Нали? Не съм сигурна. Няма значение. Окей, отиваме в Kaufland, ядем, там взимаме си кознаците, окей, супер. Обаче, кажете ми, как да не отидете на място, когато буквално пекарница за кознаци има цял сайт? Буквално в сайта им има различни неща, различни вкусове и... Йоана звъна днеска по-рано, за което ти благодаря. И каза, че... Че ако отидем до 20 минути ще има козунак, защото иначе ги изкупуват. Какво снимаш? Как се раздавам на музика от 90-те? Да. Йоана ми се подиграва много пъти за това, че слушам само някакви 90-те миксове. И то ма тежко евромиксове такива. Вие не слушате ли такъв тип музика? В смисъл, да, може би аз съм малко по-старомоден. Да, шегата на страна от време на време, като се пусна чалга, окей. Ма и там слушам някакви ретро чалги. Мисля, напишете отново в коментарите какво слушате. Не знам, чувствам се неловко, че слушам стара музика. Има кефи. В момента търсим хлебозавода с GPS. Искам само да кажа... С GPS? Да, искам само да кажа, че това е уличката, центъра, в който съм учила и съм ходила на училище и съм минала тук всеки ден и в момента си гледам GPS-а. Само секунда. Да видят хората. Конника. Колата ми. Това е реклама на Old Spice. Хора, колата ми. Аз колко пъти ви спамя в Инстаграм? Да, това е, понеже съм учила тук толкова време и в момента гледам с GPS, чувствам като някакъв турист в София. А то ти трябва да си турист в София, не аз. Хареса ли ти колата? Ми трябва да е някъде тук. Виж каква аристократична врата. Много хубаво е, запомнете тази врата. По-късно ще се върнем на нея. Да. Още тук ми стана нещо странно, защо тя отбеляза тази врата. Все едно беше някакъв знак. Ето бе, хлебо изкусителница! То виж бе, това жена има отвънка с... Мале... И аз викам хлебозаводница. Здравейте! Ти искам с шоколад, шоколад, моля с шоколад. Шоколад. Нека не е това, моля те. Не мое. А, да. Виж. Майко. Добре. Да. Кое на вас ви харесва най-много? Не, той е вътре. Той е вътре с байбадени. Е, той си изглежда такъв... Слъжи се с портокалови корички, стъпиди, орехи. Има капки шоколада. Не, нали на парчета, на капки. Добре, сега въпрос е дали да вземем по-екстравагантен постен. Да. Или обикновен, който е изтънчен царски козунак с... Не, дай да пробваме нещо много. Дай това. Много благодарим. Чао! Чао! Виж колко е красиво. Мисля, че това е перфектното място за един аристократичен козунак с тези колони. Сериозно ли е, бебе? Това го изрежа. Няма да го изрежа, защото добре, че имах буквално това заснето. Ще разберете след малко. Така, както казах, номер едно трябва да ухая хубаво, номер две трябва да видим дали е мек. Дали е мек? И дали се точи. Извинявай, че те прекъсвам, а това са важни свойства. Помиршете. А, не мираше ли на хорошо шоколад? Ех, как свет на слънцето е точно над нас. Благодарим. Не, шоколада падна. Еми, сори. Де, не. Това изглежда брутално. Не мога да една. Майко. Какво? Бобе, много е вкусен човек. Те е розово. Ма не мисля, че има различен вкус. Има и стафиди, парченца, портокал, шоколад, малко мое. Това с кисело мляко ще е брутално. Мале. 9. Може би да правим шоколадчета. Хубаво ли? Да. Не е като тия ефтините шоколади да слагат на козунаците. О, вау. Той е черен шоколад.
Милютия. Само на ето толкова от купуването. Само ми липсват и толкова пари, разбирате ли? Само 90 000 долара ми липсват. Следващия, Козунак. Дано Джим Бим да ни гледа това видео. Ако гледате Джим Бим това видео, обичаме ви, но имаме и off days. Така че, да, използвате код RIVE5, за да си поръчате здравословни, подчертавам, пълни с протеин, примерно бисквити или добавки. Какво да ги питам? Дали имат козунаци? Здравейте, искам да попитам дали в момента работите и ако... Работим. И ако да, имате ли в момента козунаци? Имаме постоянно, денонощно работят и двете ни пекарни и козунаците са в наличност постоянно. Супер. Както и да ни протестите. Добре. Ами ние сега идваме, че разбрахме, че са били много хубави и идваме директно при вас. Ами да, не са ви излагали. Ааа, добре, сега ще видим. Чао, чао. В момента се намираме в някакъв квартал, който и двамата сме за първи път тук. Нямам а как се казваше, че забравих? А, ну, бързо забравяме една. Бредленд. Значи, по български акцент не бях чувал. Бредленд! Това е опашка за козунаците, заклевам се. Не. Заклевам се. О, майко ми, това е опашката. О, не. О, майко ми. Явно тук наистина е най-вкусна коза. Това, но опашката е огромна. И Светозар вика, но така и така има много хора, значи е много вкусен, значи ще вземем още, още. Типичен българин, щом цялата държава е тук, ще купим още. Това е цялата количка, ще пълни цялата количка за семейството и внуците. Здравейте! Аз може ли само да попитам, има голям шоколад и малък стафиди? Да. Добре, а тези тук топлите? С шоколад. Добре, един такъв задължително и един малък стафиди. Добре. Опа, ели нещата. Ти имаше най-голяма домашничка. Колко... Да, аз нямах дома тук, ама мислим еднакво. Вижте колко козунаци. Нямам търпение. Така, готова ли си? Да. Първе. Топъл. О, майко мило, той има захар отгоре. Добре, ами... Номер 1 как кога е? 10 до 10. Номер 2. Дали се точи? Мале. Вижте, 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 вижте. Мале. Комбинацията от хрупкането с захар, обичай, че ми тегнаха линки. Много добра. Мале, колко е топъл. Ген. Чакайте, дами на тях и те са хора! Хора, мафията дойде! И те са мафията хора! Мафията дойде! Бе, сега ще ни открана кознаците, спри бе! Ето хапва! Спри бе, човек! Ама и те са хора! Спри бе, човек! Ето хапва! Че ли вземат всичко, бе, човек, виж ги! Обградиха ни! Как си върди козунака! Бе! Как си го гушнал! Те ще го откранат, виж какво, виж какво! Двата бяха 24. Този, да. Този с шоколад е 15 лева, този е 9. Ама е голям. Да, 15 лева. Те, че не мога права физиона. Да, да. Заслужава си. Следващия козунак е с стафиди. Ще подържиш ли? Да. Той отново е топъл. О, леле. Красота. Този мириш по-хуб. Да. Аз съм фен на шоколада. Аз съм фен на стафидите. Май ми харесва, когато няма куричка отгоре. Аз съм от това. Имаме ли смяна? Да. Благодаря. Okay. Ето че и твоето. Благодаря. Ало, здравейте, едни ключове да сте намерили случайно. В момента съм пред хлебозавода, защото... Да, помните ли като ви казах да запомните тази врата? Си изгубих ключовете. И добре, че беше записа от камерата да разбера къде, последно ги използвах. А именно тук. Трябва да ухая хубаво. И 3 часа по-късно се върнах на същото място и ги нямаше. Но имаше тази бележка и проведох следния разговор. Трента си взех козунак
и снимах видео. И трябваше да си отворя козунака. И козунака го отворях с ключовете, обаче видях на видеото, че съм ги забрал пред вашата врата. Отивам да изема един козунак, защото това е много мило. Много се извинявам. Буквално. Пълен филм. Това е за вас. Това както бързах и дължа гледам тях вече, какво да направя. Аз ще ги взема ясно, обаче как да направя така, че да, човек да може да намери. Много благодаря. Много благодаря. А, да нищо. Много, много благодаря. Ами хора, това беше видеото, надявам се да ви е харесало. На нас със сигурност ни хареса. Определено едно от любимите ми видеа. Всичките козунати са мега вкусните. Не знам, аз просто обожавам козунати. Това аз съм за този с шоколад, определено. Сигурно с това последния с тафиите. С белгийския шоколад, дето е, кажи го. Да, е постен. Всичките са хубави. Ако ви е харесало видеото, харесате видеото, пожелавам ви приятни празници и сте гледате World of Warships. Напълно безплатно е следващия петък. Peace. И внимавайте колко познаци ядете, защото се лепкат, колкото и да са вкусни.